Аз съм Виктория Дамянова и съм танцор в фолклорен танцов ансамбъл Сидница и водещ на множество различни концерти и мероприятия. Това за мен е абсолютно всичко. За съжаление има хора около мен, които наистина не могат да си позволят да използват това свое право, което за мен е изключително тъжно, защото всеки човек би трябвало да може да използва правото, което има. Това са хора, които финансово не могат да си позволят да ходят на танци, на пеене и различни други такива. Бих казала, че може да се промени, но с някаква масивност, да се създадат различни групи безплатни, в които хората да идват и да правят това, което искат и това, което обичат. Това е нещо, което не може да се опише с думи. Да намериш местенцето си, да правиш това, което обичаш и това да бъде твое право е нещо много хубаво на този свят. И се надявам един ден все повече хора и хора, които не могат да го правят в момента, да започнат да творят и да правят това, което обичат и това, което искат. Здравейте, аз съм Пламен Крумов, учител съм по музика в ПМПГ Свети Климент Охридски Монтана и съм диригент на няколко духови оркестра в Монтана, градски, училищен и Виво Монтана. С какво ви участвате в културния живот? Участвам с многобройни концерти, с многобройни изяви по различни поводи в страната, чужбина и в града с моите оркестри. Има ли хора или групи около вас, за които е трудно да упражняват правото си на културен живот? Не, аз поне не познавам някой, който има нужда от това да пее, да свири, да танцува и да няма възможността да го направи. А как може това право да бъде осигурено на всеки? Защото е важно? Във всеки един град и в нашия има читалище, има младежки дом, има обединен детски комплекс, в който има пеене, танци, оркестри, детска музикална школа има в Монтана, така че всеки, който желае да свири, да танцува, да пее, има тази възможност.